Тук един приятел ми изпрати снимка от турските авиолинии. Аз съм ги виждал тия дисплеи по време на полет над България, но не ми е направило силно впечатление на времето. Ето, нашите градове с имена от Турската империя още. Ескизара, Филипе и така нататък. Това ме навява на една мисъл само. Нашите мишоци с очилата са заплашени не само от американците, ами от друго посолство май. Защото те са, освен че са платени, са и заплашени да свалят паметниците на съветската армия, ръкотворни и неръкотворни. Ще стигнат и до 3 март. Въпрос на време. Вие какво мислите по въпроса? Докато мислите, аз да си отворя една биричка.